Здравейте всички, които ми гледате, аз съм Хирбанско и това е Minecraft 0.12.1 Alpha Build 3 1 Alpha Build 1 Alpha Build 2 са същите, но преди малко изтеглих бета 3 за Acer Iconia 1 8810, тук виждате 2 нови настройки, 3 нови настройки и 4 там Swap Fluff. Има и фов, да. Чакайте сега да видим. Пускам се сервера на такова на Creative. Тук тази сервер преди малко го създадох. И какво да вземем сега? Така. Ето, това мисля, че е новата кварта сервера. Тук има много неща. Брилинг стан, наковални, глава на скелет, enchanting table, саксия, глава на крипър, на стив, на зомби, на скелет, на уидър скелет и друго ново нем. Тук новите неща са само гастът, Блейзът, тия лодките са от обикновено дърво и това редстоунче тук го нямаше и бронити. Пък тук вижте, тук не всички неща, само тези неща мисля, че и това го имаше, това също го имаше, това там си го имаше, нямаше го, имаше го, имаше го, май, нямаше го, нямаше го. Както да е рибите и тия неща, тук ги имаше без, естествено, ябълката, енчантната ябълка. Тук пилета, пържоли, бисквити, картофи, отвари, работи, такива глупости. Така, другото ново нещо е, че... Чакайте. Другото ново нещо е, че... Вижте в Майнкрафт какво направиха. Iron блок и тиква. Едно, две, две, опс, ох, няма значение. И тук ето Iron голем. Айрон голем, ето. Така, само сега да видим какво представляваш въобще, да съм забравил от компютъра какво е. И това новото там. И това е difficulty. Аз съм на peaceful в момента. Но понякога съм на easy, не знам. Или на hard. А в jump само да се скачам, аз не искам само да се скачам. Фов. Това е да... Това е гадно. Аз не играя с фов. И така. Да ви покажа и серверът на сервера. О, да, сервер. Ето бета 3. Скоро ще има оцеляване. Let's play. Сказа сервера. Ето инчант, носен си меч, кирка, барадва, въдица. Ето тук кирка, меч. Подъжди ми останало едно лапис от инчантването, 7 левел съм. А да, можеш да спитваш и да шифтваш. И меч ми с Mighty Fire Respect. И какво да... Да, едно коло. Вече да знам, ако видя жива. А, да, има и портал към ада. Ето. Това да сега няма отивам така. Не си помислите, че игра с мод видки работи. Не можеш да спидваш. Да спидваш. Даже нямам в момента на ковалния такова. Ето.
за инчантинга, чайте една лопата, едно лапис, не знам с какво това е изобразено. Мога да си направя на айран лопата, когато ми се щиптая. И да си... Такова. И да си су... и да си енчантна. Диамантният ми меч е много готин, пък диамантната кирка не е чак толкова. Още сега даже имам да е енчантним хора. Какво ще кажеш? На айран лопатка. И зомбитата вече понякога малко по-често. Вече са скелетите дават лъкове. Зомбитата са с енчантнати брони. Веднъж на малко зомби имаше... Беше с фул голд броня. Малко зомби това. И ми даде... Това малко зомби ми даде... златни енчант на тигащи. И ги дадох на моя приятел. Да, и умрях в недра, защото ни чудовища ме облъскаха и доста събирах левел за да енчанта на... лък не съм с енчанта на... Окей, едно, не, три... Тук един меч без искам го направих. Защото моят приятел си изгуби меч, веднъж като умре един скелет губи. Пък всъщност аз съм му взел меча и не съм го видял и аз направих това меч, за да му го енчантним и така нататък, обаче всичко се оправи. Сега пръчки. Колко три ли ми трябва? Готови са, тук нещо не. Така... Остана ми една пръчка. Остана ми я в честа. Опс. Ако съм тъп. Забрах да взема лапис лазули. Направо ще джъмпна. Опс. Не можах. Дай се малко даже ще поуцелявам след това ревю. И така... Той беше ми дам. Едно или две за всеки случай ще се взема. Две лапи с лазули. Така, бързо. Бързо бягаме. Скачам. Така, лък. За кой лев? За... трябва да се вдигна с един левел. Мога да отидем да убирам кварц. Та кирка айрена, не знам с кой енчантна. То така може да са... Как го вид... Лата... Как си го видях? Unbreaking 1, efficiency 1. Efficiency 2. Шарпнес едно. Фаерспект едно. Unbreaking 2. Опс. Unbreaking едно. Unbreaking. Но трябва да се вдигна с един левел. Ми супер, вече се знам енчанта. Това е от новата бета версия. Тук трябва да убирам малко кол, за да имам тази 8 левел да енчантна. Да събера кол. Има ли някъде кол? Кол от Нинджаго? Не. Къде гледам? Аха, yes, кол. Кол. Ако имах форчен, ще е по-хубаво. Много по-хубаво, ако имах форчен. Ама нямам. Такирка, имаш ли лев шанс?
Шанс е едно. Имам брейкинг едно. Дай кол. Дай ми XP. Трябва за 8 милиона опони. Е, стига, бе. Ето тук още кол има. Готово. Ще си го събера. Не, 9 мога да стана. И в шанс е едно, какво очаквате хора. 8 и още малко. Насам беше, нали? На 21 кол, откъде толкова зле? Ето насам, лата не насам. Добре, объркал съм се малко. И сега ще излезем. Добре, ще се върна след като изляза.